По време на втората година от своя мандат, Доналд Тръмп е наредил на ЦРУ да започне специална секретна операция срещу китайското правителство. Това стана ясно след като вчера изтече информация в много от западните медии. Reuters направиха може би най-подробното разследване по въпроса. Те се се свързали с трима души от бившата администрация на президента и съответно те са им разкрили за тази операция. И на пръв поглед всичко изглежда напълно нормално, само че разбирате, че когато се появят абсолютно ясни данни за това, че Съединените щати са започнали операция срещу едно независимо правителство на такава голяма държава като Китай. Вече нещата започват да изглеждат малко по-различно, още повече, че тая новина излиза през западните медии. И ни дава една съвсем различна гледна точка за това как се прави политика в Съединените щати. Не, че ние не го знаем, не, че не е известно, че и Китай развива такива операции срещу Съединените щати, и Русия развива. Вижте, по-притеснителното според мен е факта, че САЩ развиват такива операции срещу своите съюзници, защото, ако си спомняте, преди години изтече информацията за това, че ЦРУ подслушва и подслушва и влиза в пощата на бразилската президентка тогава Дилма Русев. Имаше такава информация, че и Ангела Меркел по същия начин са подслушвали и са следили и никакво последствие не дойде от цялата тая информация. Сега обаче в случая с Китай нещата определено ще са по-различни защо се появява това нещо, как се развиват отношенията с Китай. Ние като чили забравихме тази тема, докато следим поредната месомелачка, която се заформя между Русия и Украина и, и някак се измества другите теми от фокуса, защото сами разбирате, че там нещата вземат съвсем различна посока. Но ние в това видео ще говорим основно за Съединените щати и за Китай и за ТикТок и за изборите в щатите, защото цялата тази история изглежда много тясно свързана с изборите и въобще с контрола над общественото мнение в Съединените щати. А това тясно минава и през сблъсъка с големите други държави, защото в момента вътрешно. Политическите теми в Штатите са сложни и не всички кандидати успяват да намерят подходящото позициониране, обаче външната политика в този случай ще може до някаква степен да ги измъкне. Ще видим естествено как ще се получат нещата. Преди да продължим, искам малко да ви разкажа за това, което става между Русия и Украина, защото там нещата изглеждат доста неприятно. След като снимахме видеото вчера, се оказа, че всичко продължи да се развива и украинските войски направиха още няколко опити да влезат на територията на Русия, включително направиха десант с вертолети, които прелетяха навътре в руска територия на изключително малка височина. Така те излязоха извън обсега на противовъздушната отбрана и фактически имаха възможността да стоварят едно определено количество хора навътре в руска територия. В крайна сметка операцията като Чили бе отново неуспешна. Естествено, останали са хора, които там най-вероятно са се скрили и го основната част опитаха да се изтеглят. Въобще не е ясно как ще се развият събитията от тук нататък по това направление, но не случайно започвам да говоря за него в клип, който е свързан с Съединените Штати, защото ми се струва, че всичко прилича на лятото на 23-та година, когато първо бяха направени такива удари от диверсионни групи и след това започна истинското настъпление, вече в друго направление. И тук можем, според мен, да очакваме съвсем спокойно, че това, което се готви евентуално като някакъв десант към Крим, може да се осъществи след един-два дена, докато руснаците са фокусирани около ситуацията там на север, изведнъж на юг да дойде истинския удар. Те първа ще видим. Естествено, те би трябвало да са се подготвили. Начина по който успяват да се справят в Белгородска и Курска област показва, че са осъзнали до голяма степен грешките си от преди това. Те първа ще видим как ще се развият нещата. Но за да чуете всичко това, защото и тази история с Тръмп, която днес ще ви разкажа, я няма по нашите медии, просто се абонирайте за канала ни, за да можете да попадате ето на такива теми. Добре, връщаме се към щатите. В какво се състои тяхното забавление там? Защото това наистина изглежда безумна история. Ройтерс обяви, че, както ви казах, те са говорили с трима бивши служители на администрацията на Тъм, които са обяснили, че през 2019 всъщност може би някъде съвсем в началото на управлението на Доналд Тръмп, е бил създаден малък екип от специалисти, които през интернет са започнали да разпространяват в, през фалшива самоличност, естествено, лоши слухове за Си и близкото му обкръжение, за ръководството, на Комунистическата партия. И до тук като че ли това звучи съвсем безобидно, нали? какво някой пише слухове, само че се оказва, че те започват да подават тази информация към много различни медии в Китай, забележете, това е много важно, като тя се подава като западна разузнавателна информация, която е много достоверна. И започва да се разработва тезата, че в китайското ръководство има хора, които са на най-високите нива, много са корумпирани и започват да крадат от проекта Един пояс, един път като взимат тези пари, ги влагат в чуждестранни банки, в чужди сметки държат парите и по този начин укриват своите кражби. Нещо, което не изглежда невъзможно. Съществува е съвсем скоро в... Предишните десетилетия в китайската история много пъти имаше такива случаи, имаше преследвания на хора, които бяха обвинявани в корупция и то много сериозни. Така че всичко изглежда напълно нормално, само че тук най-вероятно става дума за абсолютно изфабрикувани сведения, като версията е, че те са се опитвали по този начин да предизвикат вътрешен сблъсък в китайското ръководство и лов на вещици. Като успоредно с това се поставя под съмнение и начина на функциониране на този огромен проект Един пояс, един път, който действа в Централна Азия, в Африка, навсякъде практически по света, включително и Латинска Америка вече е включена към него. И това, което може да се очаква е, че съответно и външните партньори на Китай биха погледнали по съвсем различен начин в момента, в който разберат, че там има такива корупционни практики на такова високо ниво, ако излезе такава информация. Като в статията, която Reuters разработиха, пише, че на тях са им обяснили в крайна сметка, че цялата тая операция Реално се е базирала на достоверна информация, само че тогава става доста странно за какво им е пък такава сложна система с тайни операции, с ЦРУ, пък с хора с фалшиви самоличности, които да подават тези данни към китайските медии. Доста странно звучи това. Ако имаха достоверна разузнавателна информация, би било логично съвсем автоматично да я подадат към китайските медии, това ще да предизвика съвсем реален отзвук, а не нещо, което не е съвсем ясно. Така че за мен по-скоро тук става дума за фабрикувани обвинения, които са били правени и са били предоставени на медии на дисиденти по света, китайски дисиденти и китайски медии, съответно, за да могат да предизвикат тези скандали и, естествено, както разбирате, основната цел, която те заявяват в опитите си да осъществят тази операция, е да бъде предизвикан лов на вещици, да започне преследване вътре в самата партия. И това да ви кажа не е изключено да е сработило. Защото, ако си спомняте, неща, които обсъждахме с адвокат Тонев, през изминалата година на няколко пъти неочакваните смени в ръководството на Китайската партия. На първо място, ако си спомняте, имаше много сериозен сблъсък между северните кланове, които стояха зад Си Цзинпин и южните, което, да речем, ние тогава го отдадохме на така традиционното противопоставяне в китайската политика, свързано още с времената от 80-те години, даже от епохата на Дън Сяопин и горе-долу от времето на сблъсъка на Тянан Мън. Впоследствие остават такива тенденции в китайската политика, знаете, говорили сме за това. Обаче нещата по-нататък започнаха да изглеждат доста странно, защото тъкмо след създаването на новото правителство в Китай се стигна до резки и неочаквани смени. Първо на външния министр и на Цинган, ако си спомняте, и след това на военния министр, които абсолютно изчезнаха. В Външното министерство се върна Вани и всичко това изглеждаше напълно необяснимо. Без никаква почва и може да смятаме в този случай, че тази операция е сработила. Само, че естествено тук вие ще кажете: Да, ама сега управлява Байден. Е, това е интересната част, че ако е започната подобна операция с президентско одобрение от ЦРУ, много често според американските системи, тя се запазва и през следващия президент и това нещо го имаме на много места оцеляло. Един от примерите, историческите, за които мога да ви кажа, е операцията срещу Кубинската революция, която завършва с провала при залива на свинете. Тя е започната в администрацията на Дуайт Айзенхауър, обаче е довършена при Джон Кеннеди. И съответно, ето тук може би е имало нещо подобно. В случай, че са видяли, че работи, въобще не е очудващо, че може да е останало. Сега, какво са направили от Reuters? Опитали са се да питат говорителката на ЦРУ Челси Робинсън да коментира. Естествено, тя съвсем логично отказала да коментира, защото ако има такава действаща операция, няма никаква логика да вземат и да я изкарат. Пък и освен това, сами се досещате, че. Не е удобно ЦРУ да говори за свои операции, още повече пък ако са били успешни срещу една такава голяма държава. Да, всички знаем, че има такива, но ето сега нещата изглеждат доста нелицеприятно, когато се появява. Нещо подобно, че се месят в вътрешната политика на Китай, че разпространяват слухове, че се опитват да предизвикват срив на политиката и економиката на такава сериозна държава като Китай. Китайското външно министерство естествено коментира. Те заявиха американското правителство използва общественото мнение и медийните платформи като оръжие за разпространяване. На фалшива информация и манипулира международното обществено мнение изцяло в своя полза. Нещо, което въобще не е ново за нас, но виждате, че китайците реагираха. Макар, че е доста меко според мен това като изказване, но предполагам, че са първа, първите стъпки, защото този скандал между Съединените щати и Китай сте първа ще се разраства, защото там се наместват и още други странни моменти. Когато чух за първи път изтичането на тази информация за секретната операция, всичко ми се стори много странно, защото е доста неадекватно решение в един такъв сложен момент в отношенията между двете държави да бъде показано нещо такова. И още повече, че сами разбирате, че това може да доведе до пряко спиране на тази операция, може да изиграе много сериозна обратна роля и да доведе до затягане на системата в Китай. В този случай ми се струваше напълно нелогично всичко това, което става. Но нещата се навръзват в един момент малко по-нататък, защото най-вероятно всичко това е свързано с позицията на Доналд Тръмп по един от другите проблеми. Ще ви кажа само, че сега, след малко ще ви обясня какво имам предвид, че може би все пак това изтичане на данни за работата на ЦРУ е свързано с Тръмп. Това, което той заяви, когато коментира тази история, бе, че той е склонен и може да бъде още по-твърд в отношенията си с Китай в момента, в който вземе властта. Тоест, естествено, в момента те са в предизборна ситуация и Тръмп говори по традиционния си начин. Как може да се отрази всичко това на връзките с Китай? Бих казал, че много лошо, защото доста безобидни на пръв поглед стъпки могат да предизвикат сериозна реакция от страна на Пекин. Сега те не са съвсем безобидни, но Австралия, например, беше решила да проведе едно разследване за това дали Китай не е предизвикал изтичането на COVID-19 и в момента в който стана ясно, че австралийските власти започват да правят нещо подобно, китайското правителство веднага наложи много тежки мита на австралийските земеделски стоки и практически сряза търговията с няколко стотин милиона. То, всичко, което идваше от Австралия, беше спряно. Като очаквам, че подобни стъпки са напълно възможни в сегашния момент, въпреки че сами знаете, Съединените щати са им един от ключовите партньори, но цялата тази история звучи доста странно и може да има напълно неочаквани последици в съвсем скоро време. Успоредно с това върви една много. Сериозна тема, която на пръв поглед на всички може да им изглежда изключително смешна. Това е съдбата на американския тикток. Както знаете, темата бе повдигната на времето още пак от администрацията на Тръмп, но в момента тя стана номер едно в Конгреса, който започна да се бори за това американската част от TikTok да бъде продадена от компанията ByteDance, която е собственик и китайска, принципно на американски инвеститори, тоест да няма китайско присъствие в социалните медии в Съединените щати, те изключително много се притесняват за това, че много данни изтичат. Към Китай, което е безумно, защото ето забележете, значи няма никакъв проблем всички да ползват X, да ползват Фейсбук, е, да търсят всичко в Google за обикновените американски граждани. Е се тая явно, след като цялата информация, която се събира за тях, попада в тяхното правителство, какво е прави то? вече е съвсем друга тема. Обаче е много опасно става, когато всичката тази информация, която събира TikTok, попада, да речем, в китайското правителство. Защото това за Съединените щати естествено са чужди интереси, които се намесват вътре. И знаете, че в САЩ бе решено в администрацията да има отделни телефони. Човек, който има тикток на телефона, не може да го ползва докато работи и така нататък. Сякви е и такива неща. Но сега ситуацията става по-сложна, защото през Конгреса вече се очертава всичко да, да мине. Сената трябва да гласува закона който предвижда, ако до 6 месеца ByteDance не продаде на американски инвеститори частта от TikTok, която работи в Съединените щати, TikTok просто да бъде забранен. И сами разбирате, че това е някакво безумно решение. Това е пряка държавна намеса в економиката. Нещо, което не би трябвало да има според правилата, защитавани от Съединените щати. Официално ли те са срещу каквато и да била намеса в економиката, но в този случай се оказва, че явно може такова нещо да се прави. Нещата са доста сложни, защото имат пряко отношение и към изборите. На първо място трябва само да подчертая, че ако това нещо мине през Сената, Байден обяви, че веднага ще подпише закона и той ще влезе в сила и се очаква скоро да се стигне до някакво решение или до забраната на ТикТок или до неговата продажба. В същото време Тръмп, който преди това беше изцяло за спирането на ТикТок, сега изведнъж излезе с корено различната позиция и той обяви, че е срещу този закон което звучи наистина доста странно, но тук връзката е с изборите и тук можете да направите пряка връзка с предишната тема, с секретната операция. Защото благодарение на цялата тая история с секретната операция, Тръмп се показва като силен антикитайски играч, а в същото време сега по темата за ТикТок той действа в другата посока и казва не е по-добре ТикТок да остане. Защо обаче прави това нещо? Защото всички млади хора в Штатите ползват ТикТок, както и в България. И в Штатите неочаквано голяма част от рекламите на политическите партии и личности минават през ТикТок. Включително самия Байден съвсем наскоро започна и своята кампания в ТикТок. И там сега има едно огромно обсъждане под неговите клипове. Добре, вие почнахте кампания тук, ама какво ще правите сега, като е забърните тая платформа, нали? Какво ще стане с нея? Всички са много недоволни, обикновените хора, от това, че могат да им вземат ТикТок. Инфлуенсерите, естествено, също. Спомните, че преди кампаниите в Штатите изключително много зависеха по времето на Обама от Фейсбук, след това Тръмп работеше през Twitter, сега е екс на Илон Мъск. И като цяло продължава да има такава връзка. Така че TikTok определено е една много мощна сила за спечелване на изборите и има огромно значение какво ще стане. А какво се предвижда да стане? В момента, според последните социологически проучвания, някъде около 60% от ползвателите на ТикТок са по-скоро склонни да гласуват за демократите. Т.е. са по-скоро с идеи, свързани с демократическата партия. Това, което в този момент може да се получи, е, ако китайците вземат да се съгласят да го продадат, всъщност правителството на Байден да купи ТикТок. Секретаря на хазната Стивен Мънчин обяви, че в момента сглабя някакъв инвестиционен конгломерат, който ще се опита да купи китайската компания, в случай, че тя реши да продаде своите активи. Нали разбирате какво означава това за ByteDance? За тях е в общи линии борба на живот и смърт, защото това е един огромен пазар. Ако откажат, просто ще ги затворят. Ще им затворят ТикТок в Штатите. В другия случай ще вземат пари. И то, вероятно, ще вземат много пари. Сега тук въпросът е, може ли щатите да <laughs> определят каква ще бъде цената. Предполагам, че ще се борят да определят каква е цената и да натиснат китайската компания да продаде всичко, колкото се може по-ефтино. В този случай си представете обаче какво става. Изведнъж Джо Байден ще получи една огромна медийна платформа, която да може да използва за своята кампания. Освен всичко останало, тази стъпка може да се окаже и много добра чисто политически за него, защото в този момент той ще каже, ето, аз спасих Съединените щати от китайско проникване и същевременно имаме ТикТок. Той продължава да работи вече американски. Съответно, разбирате, че това ще повиши драстично популярността на Джо Байден сред младите, което определено има голямо значение. В същото време виждате действията на Тръмп. Той, естествено, е срещу това, което се прави, защото и той се бори за тази публика, за тези гласоподаватели. И съвсем логично застава в този момент като защитник на ТикТок, защото много от хората са срещу това, което се получава в дадения момент. Искат да си запазят забавлението, защото за тях това е нещо, което им е и начин за комуникация, и начин да получават новини, и въобще забавление за младежите, за всички. И така, се оказва, че една подобна тема може да стане повод включително за драстично влушаване на връзките с Китай. Защото това, което ви разказах в началото на видеото определено ще доведе до драстичното влушаване на връзките с Китай. Как може да бъде използван TikTok? Ще ви кажа само едно нещо. Значи, когато подготвяха речта на Байден за Съюза State of the Union, се оказва, че в Белия дом са поканили 70 инфлуенсъри от TikTok, които да я слушат и да си кажат мнението, пък и после, ако може да кажат нещо хубаво за нея в своите предавания, 70 души. Тоест, това са много малко хора, които имат общо 110 милиона последователи. Някъде толкова, малко повече. Значи, представете си, това е почти една трета от населението на Съединените щати. До които 70 души могат да отправят посланието, което трябва. Сами разбирате, че това е невероятна пропагандна машина, която може да им свърши огромна работа, и заради това борбата за нея е толкова огромна. И виждате как действат нещата. Много е вероятно в този случай да се стигне до продаването на. Тикток, защото наистина за китайската компания, иначе по-скоро загубите ще са прекалено големи. Тук обаче естествено присъства и въпроса какво ще направи китайското правителство. В дадения момент, след тази история с изтеклата информация, е много вероятно китайското правителство да се намеси по същия начин, по който американското правителство, Конгреса сега се намесва в драмата с ТикТок и да каже: Вие няма да можете да проведете това на американски инвеститори. Напълно е възможно да се намесят. Това не е изключено, защото като цяло. Знаете, че Китай има сериозно държавно присъствие в економиката, практически във всички сектори. Така че имам ясното очакване, че това може да стане в всеки един момент. При това положение сами разбирате как ще се развият нещата, защото за Джо Байден ще стане сложно. Тръмп тогава ще каже, а, Виждате ли, аз защитавам ТикТок, ние трябва да запазим ТикТок. Джо Байден се опитва да се сипе това, което вие имате. Изведнъж всички, които искат ТикТок да продължи да съществува, ще отидат и ще гласуват за Тръмп. Пак той дали ще направи нещо след като дойде на власт за да спаси ТикТок, никой не може да ви каже. Та или иначе затварянето на американския пазар за компанията може да предизвика нейния фалит преспокойност, според мен. Което въобще не е малък проблем, и от тук нататък това ще постави много сериозни въпроси пред съществуването въобще на всички големи социални платформи в световен мащаб и за начина на контрол върху тях. Но знаете, че това продължава от доста вече десетилетия, така че. Не е нещо ново, което виждаме. Тоест, .е. контрола над социалните медии и над интернет ще бъде все по-голяма тема и ще излиза все по-напред. Как всичко това ще се отрази геополитически, съвсем логично едни подобни разкрития за специална операция срещу китайското правителство, ще доведат до драстично влушаване на отношенията между Съединените щати и Китай. Не, че сега са хубави, но още повече. И това ще обърне Китай още повече в посока на сближаване временно с Русия и на търсене за създаване на многополюсен свят, включително вероятно ще засили натиска на Китай към Европа, към Украина за решаване на проблемите в полза на Руската федерация. От друга страна това не е напълно сигурно. Защото а, съществуването на конфликта в Украина като цяло отвлича вниманието на Съединените щати от проблемите в Далечни изтоки в Тихия океан. В момента в Южно-Китайско море напрежението е много-много високо. Там имате непрекъснати сблъсъци между филипински и китайски гранични кораби. Освен това, може би сте чули, аз споменах в едно от предишните ни видеа, че Съединените щати вече изпратиха 4 самолетоносача в региона. Въобще не изглежда. Добре, е ситуацията и в този регион, но те първа има на къде да става по-лошо. Не очаквам да се влушат рязко нещата около Тайван, но в Южно-Китайско море и въобще цялостния разговор, економическите връзки между Китай и Съединените щати определено ще пострадат много сериозно от всичко, което виждаме. А пък цялата тази геополитическа каша се забърква. От изборите в САЩ. Въобще всичко сега е фокусирано върху изборите в САЩ. Имам предвид, американските политици са фокусирани върху тях и заради това са склонни да направят безумни движения в международната политика в много отношения, което е изключително притеснително. Ние ще продължаваме да ги следим, ще ви съобщаваме какво става в Русия и Украина, защото наистина очаквам, че съвсем скоро време там може да се стигне до рязко раздвижване на нещата. Дано да не съм прав, защото още много-много хора ще загинат. Имайте предвид, че само за последните три дни, вероятно, над хиляда души от двете армии са били убити. Имам предвид само в сраженията в Белгородска и Курскова. Което е трагедия от огромен мащаб. Заради няколко безумни политици. Но виждате, че навсякъде е така. Ние ще продължим да следим тези събития. Гледайте ни до скоро.